Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми за тези, които ме чуват или виждат за първ път. Аз съм Даяна, а в днешното видео, както сте видяли в заглавието, ще ви покажа моите нови придобивки от изминалия месец ноември, като също така ще се постара и да ви вдъхновя, ако все още не сте купили подаръци за близките и роднините ви, да ви дам някакви идеи, може би. Така че настанете се удобно, вземете си нещо вкусно, захапване или пиване, а може и двете, и започваме. Първо ще ви покажа най-обемните неща и тези, които всъщност са около мен, за да мога да ги разкарам. Първо започваме с адвент календарите, които тези, които ме следват в Instagram, знаят, че разопаковаме там всеки ден до Коледа, т.е. до 24-ти. Единият е на Бел Хипоалерченик. Това е тяхната хипоалергенна козметика, подходяща за чувствителна кожа. Това е една прекрасна козметика, която аз съм използвала и използвам и в момента. И бих ви препоръчала горещо. Единият календар ми бе изпратен като PR пратка, другият календар сама закупих, защото смятам да го разбия в подаръци на мои приятели и близки, т.е. приятелки и близки. Календара дойде с подаръци и изненади, когато е за клиент. Ви показвам как идва и мисля, че до момента, в който снимам това видео, календарът е все още наличен. Ако наистина е така, ще ви го оставя в описание. Дойде с несесер, който също ще отида за подарък. Дойде с една маска от BioVegan Skin Food, която е с зелен чай, ако не се лъжа. Според мен е много готино в вечерта срещу Коледа, 24-ти срещу 25-ти, да си получите цял един адвент календар, който да си разопаковате и да имате не един, а 24 подарък. Това е едно. Номер две е календарът на Нивея, който ми е най-любимия, защото е направен с изключително внимание към детайла. Това може би е най-красивият календар, който видях аз тази година, 2020-та. А имаме нужда от повече красиви неща тази година. Лека-полека разопаковам и този календар и винаги съм страшно доволна от календарите на Нивея, от продуктите на Нивея. Това е нещо, с което никога не може да сбъркате. И внимателно го слагам на земята, за да не ми пречи. Тук до мен има една кутия от новите Home Collection Antilopa. Това са Pant Off секси вкъщи. Ето тези пантовки, които в момента са ми на краката и са нещо, което аз не свалям, откакто ги получих. Супер удобни са, супер практични са, много ми топлят, карта ме се чувствам перфектно. Общо има три цвята в колекцията, бяло, сиво и розово. Аз се спрях на розовото, защото е супер готин цвят. Освен това, 2020 ми започна с розово, ако си спомняте. Та реших така и да приключа. За следващото нещо ще имам нужда от вашата помощ. Първо, дойде с предизвестие. И предизвестието беше ето в тази handmade кутийка. В кутийката имаше тестерче на парфюм от Guerlain, без значение кой е парфюма. И пишеше 12 days to Christmas coming soon. След това получих много специална доставка от моята най-добра приятелка Али, която собственоръчно изготвила ето този календар с 12 дни до Коледа. 12 придобивки, не знам какво има в този календар, но тя го е изготвила съвместно с Чудото и друга моя приятелка Яна, която между другото съвсем скоро видяхте в канала ми. Имам огромен въпрос към вас, т.е. имам нужда от вашата помощ. Искам да ми кажете, като пишете долу в коментари, дали да отворя този календар наведнъж или да го отварям постепенно от 13 до 24 включително. Много ми е любопитно, ще ви чакам в коментари, защото вие ще решите съдбата на този така вълнуващ за мен календар. А между другото, това е супер готин вариант за подарък. Вие сами да изработите календар, който да зарадва вашите близки. Дали постепенно във низа до Коледа или да го подарите на 24-ти срещу 25-ти и човекът да го разопакова наведнъж и да му се зарадва, без значение. Нещо, което сестра ми подари, ето тази gingerbread свещичка, която ухае невероятно. Обичам такива коледни аромати на бисквитки, на канела. Също така обожавам комбинацията на ябълка с канела. Абе всичко, ванилия, всичко сладко, уютно, което създава атмосфера. Ми допада. Тази свещ изглежда много красиво, страхотен вариант за коледен подарък. Аз също така бих ви препоръчала свещите, които са с дървен фитил, независимо на коя марка. Защото този тип свещи създават много хубаво чувство на уют. И сякаш ще си запалили камина вкъщи, а не просто ароматна свещ с дървен фитил. Тук сме на ароматна вълна, преминавам набързо през парфюмите, на които заложих през месец ноември. Първо ви показвам този, който ми изпратиха от FM Cosmetics. Имала съм вече две видеа
посветени на бранда и специално на парфюмните води на FM Cosmetics, т.е. на Федерико Махора. Това е номер 900, моя любим аромат от бранда. Вариант на така известния парфюм Lost Cherry от Tom Ford. Много ми харесва, обожавам аромата. И в момента може да си спечелите не един, а два аромата по избор от марката, като влезете в Instagram профилът ми или в Facebook страницата ми. Там разиграваме паралелно игра заедно с FM Cosmetics и може да се включите. До понеделник включително може да играете, а във вторник ще обявя победителя в стори. Така че стискам ви палци, участвайте, защото имат голям набор от най-различни аромати, между които може да избирате. Единия ще бъде за вас, а другия за ваш близък, любим човек. Парфюмите, в които инвестирах в този месец, са малко по-различни от тези, които типично бих си купила. Обичам сладки аромати, ванилови аромати с кокос, с карамел и всякакви възможни съблазнителни съставки. Но този месец заложих на нещо по-цветно, дървесно, мускусно. И първият аромат е на марката Hermes. Това е Kelly Kalesha. Уха е много приятно. Мисля, че е вдъхновен от Grace Kelly и от играта на Пол. Доста цветен и изискан аромат, подходящ за ежедневна употреба. Аз си асоциирам миризмата с момента, в който сте получили супер скъпа бутикова чанта. Отваряте капака на хубавата скъпа кутия. Разопаковате чантата и ви лъхва аромат на скъп бутик и на кожа едновременно. Ако чантата, разбира се, е кожена, та на това ми ухае Kelly Kalesha и много харесвам този парфюм. Както казах, перфектен е за ежедневна употреба, според мен, и за всеки един сезон. Съчетанието на кожата с цветята прави парфюма подходящ както за пролета и лятото, така и за есента и зимата. Следващият аромат е емблематичен за марката на Narciso Rodriguez и това е туалетна вода отново, For Her. Изключително обичан аромат от масата дами. Аз го избягвах, честно да ви кажа, защото не съм фенка на мускусните аромати, но напоследък ми се искаше точно нещо подобно да усещам около себе си, като аура да се носи. И заложих на туалетната вода, защото ми допада малко повече, отколкото парфюмната вода. В парфюмната вода има роза, тук няма роза. И аромата е, както го писах на една приятелка, на майка. На сигурно, на нежно, на предразполагащо, уютно. Подходящ е за цялата година, без значение дали е топло, дали е студено. Изключително приятен е за офис среда, ако дойде момента, в който ще се върнем отново сред колегите си в офисите. Всички аромати, които ще видите в днешното видео, са изключително трайни и излъчват много приятно. Последният аромат, който вече сте виждали, на който няма да обърна голямо внимание сега, защото вече го направихме в минало мое видео, е Mojave Ghost на Байредо. Уха е много приятно, това е може би най-мечтаният аромат в моята колекция и го получих като подарък от чудото. Идва много красиво в тази опаковка. Уникален е, вдъхновен е от пустинята Мохаве. Парфюма излъчва много приятно около вас, носи се като буквално като призрак наистина около вас. Съвсем леко, не е натрапчиво, обаче пък се усеща от околните и предизвиква доста комплименти. Парфюмът е универсален подарък, с който никога не може да сбъркате, но е хубаво да се интересувате какво харесва човека, на когото ще подарите аромат. Важно ви е да имате опорна точка. По-сладки аромати ли харесва, по-цветни ли, по-дървесни ли, по-мускусни ли, по-подправчени ли, или може би нещо по-цитрусово. Просто питайте какво харесва човека. Дори може да сте да ви насочи любимата му храна. Ако, например, човека обича много сладко, той ще обича да усеща аромата на сладко. Ако човека обича подправки, ще обича подправки и в парфюма си. Не знам. Развихрете въображението си, но задайте няколко въпроса, за да се информирате малко по-добре. Какво би се харесало най-много, ако заложите на класиките, като Chanel, Dior, Versace, Dolce & Gabbana, няма да сбъркате. Всеки обича да получава хубави парфюми на известни дизайнерски марки. Два продукта на Tresemmé ви показвам. Това са шампуан и балсам на марката. От шампуана, за съжаление, не съм доволна, защото два пъти го използвах в скалпа си. Тоест, да, при измиване на косата няма как да избегна скалпа. Но явно аромата е прекалено силен за мен или не знам, но не ми се отрази добре този шампуан. От приятелка получих
обратна връзка, че шампуана всъщност си действа окей и че всичко е наред, но аз съм го ограничила само по дължината. Кератин с муцерията доста повече ми допадна, отколкото тази. Това е... сега ще ви кажа как се казва. Biotin Plus Repair 7. Шампуан за суха и увредена коса. А кератин смут беше за... с кератин за изглаждане на непокорни коси. И предпочитам тази серия. Купи го в комплект с ето тази четка, която може би ще отиде за подарък. И като казах четка, тази доста напомня на Tangle Teaser четките. Това е четка Blow Styling Smoothing Tool от Tangle Teaser. Ето така изглежда. Тя е за изсушаване едновременно и изправяне на косата. Как се случват нещата, когато косата ви е все още мокра? Нанасяте си стилизиращ продукт, какъвто ви харесва и ви се отразява най-добре на косата, докато тя е мокра, включвате си сешоара и започвате с четката. Ето така да минавате през цялата коса, докато не я изправите. Много е важно предварително обаче да разрежете косата, защото тази четка е специално създадена да оформя прическата ви и да... минава по-лесно горещата струя въздух през нея, защото са раздалечени зъбчетата, за да може да я оформя на момента, в който я изсушавате. Но е хубаво да сте я разресли преди това, за да не се запъва. Получих ето тази преса, тя е на марката Remington и е от серията Keratin Protect. Днес съм третирала косата си точно с тази преса. Тук казвам, че и уредите... електрическите уреди, с които може да поддържаме визията си, сешоари, преси, юти, епилатори. Това е готин подарък, ако знаете, че човека има нужда от въпросния уред. И докато сме на вълна коса, ви показвам една PR пратка, която получих на любимият ми в момента сух шампуан, Батиста с черешка. Обожавам аромата на череши, може би сте забелязали по парфюмните ми видеа. И по любимият ми аромат от FM Cosmetics, който е с череша. Череша играе главната роля. Това е любимият ми сух шампуан в момента. Забелязвам, че не дразни по никакъв начин скалпа ми. Спасяваме да не третирам толкова често косата си, да не я горя толкова често, защото освежава супер много визията й. Качих един пост, посветен на продукта. Никога не се съгласявам да рекламирам, да качвам постове за продукти, които не харесвам. И ако влезете в Instagram профилът ми и видите поста, виждате и реалното действие на продукта. Косата ми беше вързана и беше, може би, вече трети ден. Без да съм я къпала, а я бях третирала, т.е. умазнила съм я по някакъв начин с пипането и дърпането, с сешоари, с преса. Но за кампанията реших да направя нещата по най-реалистичния начин. Използвах шампуана и може да видите резултата преди и след. В обратен ред е поста. Ако ви е любопитно, също така от марката ми пратиха още няколко версии на сухите шампуанчета и мои приятелки вече са изявили желание да им бъдат подаръци. Показвам ви един готин комплект, който според мен е супер готин подарък. Би бил супер готин подарък за вашият любим мъж, независимо дали е баща ви, дядо ви, любимият ви и така нататък. Стига той да има брада. Това е един комплект на марката, как се казваше, The Scottish Fine Soaps Company, Men's Grooming, така се казва. И ето така изглежда комплекта. Има си дървен гребен, има си сапун, има си серум, има си и балсам, мисля, че... или хидратиращ крем, все тая. Някакъв продукт, който хидратира. Това според мен е перфектен подарък за мъж, който обича брадата си и трябва, разбира се, да полага грижи за нея и за кожата под неята. Дами, това е едно предложение към вас, за вашите любими мъже. Следващото за нещо, което ви показвам, 100% ще го видите в любимци за периода. Това е любимият ми лосьон за тяло. От марката Victoria's Secret това е Bare Vanilla, а понеже много често посявам към него, реших да се запася с още един, който е в Frost вариант. Frosted варианта уха е малко по-различно. Ако в оригиналния Bare Vanilla имаме ванилия и дървесно усещане, нещо като пише, че е с кашмир, но аз го усещам и като ванилия съчетана с сандалово дърво. Този е с, забележете, black sugar, черна захар, свежа мента, бе ванила on ice, така са го описали. Да, уха е ванилово, но в същото време тази свежа мента се усеща, прави впечатление, усеща се и по захарен аромата. Лосиони за тяло, грижа за кожата също са страхотен вариант. С чудото, показах ви в Instagram си, купихме възглавнички. И последната ни придобивка от Black Friday беше матрак от Юск. Там имаше доста добри намаления.
Също така може да се възползвате от Юск за декорации. Сега, ако все още не сте украсили дома си, може да отидете да разгледате или да влезете в сайта. Доставките им идват бързо. Няма какво да се притеснявате. Какво всъщност иска да ви кажа? Спално бельо. Комплект спално бельо е също много готин подарък, както и всичко свързано с хубавия, уютен и комфортен сън. Независимо дали ще заложите на комплект спално бельо, на одеялце, на пижамка. Стига да мислите за комфорта на човека, на когото подарявате нещо свързано с хубав, здрав и удобен сън. И като споменахме съвсем преди малко за декорация, ви показвам две неща, които си купих. Това е май финала. Две неща, които си купих от немския магазин. Доста често залагам на немския магазин, защото откривам много приятни неща. Също така някои от марките, които срещам там, съм срещала и в Lidl. Все пак Lidl е немска верига. Това ще ни е новата играчка за елхата. Всяка година си спазваме тази традиция с по една нова играчка. А това е супер готин надпис Joyful, който отново открих в немския магазин и нямаше как да не си взема, защото ми хареса много златния детайл на надписа. И последното нещо, което ни остана в това видео, е да видим коя е думичката за 10 декември. Отмоличен. Коледен календар. Думата е дом. И сега ще ви прочета няколко цитата за дома. Отбелязала съм си номер 49 в книжката на Луис Хей. Моето тяло е моят дом. На страница 57 също съм си отбелязала, че пише нещо подходящо. Моят дом отговаря на всички мои нужди и желания. Изпълвам дома си с любов. И последното на страница 247. Във Вселената съм от дома си. Пожелавам ви на всички да се чувствате добре в тялото си и на мястото, където се намирате с хората, които ви заобикалят. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно и любопитно, а и да ви е вдъхновило. Ако е така, дайте му един лайк, с който ще ми покажете, че ви е харесало. Също така, ако не сте абонирани за канала ми, абонирайте се и натиснете камбанката, за да може да ви уведомява YouTube, когато качвам новите ми видеа. Чакам ви в коментари, очаквам да ме посъветвате дали да разпакувам този изненадващ календар от моите приятели наведнъж или постепенно в дните до Коледа, като започна на 13 до 24 или просто да си избера един ден и да го разпакувам наведнъж. Вие сте. Също така ми напишете в коментари дали вече сте готови с подаръците за близките си, на какво заложихте. Чакам ви да си говорим, пращам ви целувки, обичам ви, бъдете здрави и се пазете!